Здравейте! Обърна се към видеопортала Special.video, за да подам негативен сигнал към компанията Superhosting. На 3 юни резервирах домейн, на 14 юни го заплатих, издадоха ми фактура. Това е поръчката, която съм направил към Superhosting. Уведомявате на 14 юни, че са получили плащането. Издава ми се фактура, платена. И след 3 седмици се оказва, че ние нямаме домейн. Те обещават, че резервират домейн за 3 седмици, а всъщност всеки може да го закупи по същото време. Как е възможно това? Колко хора могат да закупят един и същи домейн към Superhosting? Колко пъти може да се заплати една и съща услуга към фирма Superhosting? Как е възможно да се получи дублиране? И 2 дни преди да го заплатя аз, да бъде заплатен от друг човек. Кой ще ни обезвъзмезди за работа на екипа, който 3 месеца работи, дизайнери, програмисти? До този момент няма връзка от Superhosting към нас, за да изясним случая. Superhosting май се оказват супер измама.